Започват новините в 9. Добро утро. България гласува на балотаж за президент и вицепрезидент. Днес решаваме на втори тур кои от кандидатите Румен Радев и Илияна Йотова или Анастас Герджиков и Невяна Митева да изберем. Изборният ден започна нормално в цялата страна и ще продължи до 8 вечерта. Вотът, знаете, ще бъде машинен. До момента няма регистрирани сериозни нарушения. С още информация от ЦИК включваме Милена Кирова. Милена. Здравейте отново от Централната избирателна комисия и в този момент продължава заседанието на ЦИК. Действително няма сериозни нарушения. Това, което можем да обобщим към този час, че в някои секции в страната членове на секционни комисии са си правили тестове за COVID-19 и са дали положителни резултати, но веднага на тяхно място са дошли резервите, така че изборният процес е започнал и продължава нормално. В чужбина съществува същия проблем, където членове на комисии са дали положителни проби за COVID-19, като има и един неявил се член в Швейцария от 5 член на комисия, но там комисията просто е продължила да работи с 4 от своите членове. Иначе вече в 2 секции в страната се премина към хартиено гласуване. Една в София, в 25 РИК и една в Русе заради проблеми с машините. Има и една секция в страната, където една от двете машини е отказала да работи, но секцията е продължила нормално своята работа с втората машина. Продължава заседанието на ЦИК. Ние го следим онлайн и ще ви информираме в следващите емисии. Благодаря ти, Милена. Намалял е броят на избирателите в област Кърджали между първия и втория тур на президентските избори. Право на глас днес имат 147 души по-малко, отколкото миналата неделя. Подробности за началото на изборния ден в Кърджали сега от Димитър Димитров. Добро утро и на теб, Митко. Добро утро. Откържили почти 262,500 са избирателите днес в региона. Тук в училище Петко Рачо Славейков балотажа започна без сериозни затруднения. Това е мястото, където са образувани най-много секции. В тази, пред която се намираме, по списък има 760 избиратели с право на глас. От началото на изборния ден са гласували около 20 души. По-малко са те, отколкото на изборите 2-1 преди седмица. Затруднения с машиния вод също има, но много по-малко. По информация от РИК, само една машина в секция в село Полковник Желязово, община Крумовград, не е сработила в началото на изборния ден. Но има още една в помещението и гласуването продължава без преминаване към хартиени бюлетини. Трябва да кажем, че на първия тур от президентските избори в Кърджали беше отбелязана най-ниската избирателна активност в страната, под 26%. Каква ще бъде днес, тя предстои да разберем. За сега сигнали за нарушение на изборното законодателство няма. Няма и рейсове на автогарата тук в Кърджали. Последните 2 дни сериозно е било нарушено разписанието на автобусите, пристигащи от Турция. Превозвачи са били принудени да откажат дори редовни курсове заради трудностите на границата. В Кърджали региона има разкрити 549 секции и брой на подвижните отново е 46. Как ще се развие изборния ден, предстои да разберем. Димитър Димитров от Кърджали. Във Велико Търново изборния ден започна. Миналата седмица там имаше проблем с машините. В 2 от секциите гласуваха с бюлетини. Да видим днес дали всичко е наред. Включваме Мирела Дончева. Добро утро! Изборният ден във Велико Търново към този час върви спокойно и няма данни за проблеми с машините в секциите навсякъде. На много места се е наложило да се промени състава на секционните комисии, но това не е забавило никъде началото на изборния ден. Иначе днес тук над 209,800 избиратели имат право на глас. 420 са избирателните секции, като в 311 се гласува с машини. И Зорница Илиева, която е в Плевен, на време и без проблеми започна там изборния ден. С право на гласа почти 238 000 души, но въпреки това миналата седмица избирателната активност беше много ниска. Както видяхте, нашият репортер Зорница Илиева е на позиция в село Буковлък, където по принцип има засилено полицейско присъствие. Да видим дали е така и в днешния ден. Зорница, към теб. Добро утро от село Буковлък, една от трите секции тук.
и трите отвориха на време, както и миналата седмица. Деня започна много спокойно. Вече има хора, които идват тук, за да гласуват. Три са секциите и шест машините, не е случайно, защото тук с право на глас са почти 3000 души. Миналата седмица обаче те от едва 800 от тях пожелаха да гласуват. От Районната избирателна комисия в Плевен потвърдиха, че изборния ден и във всичките 402 секции започна на време в цялата област. Секциите тази седмица са с две по-малко спрямо миналата седмица, защото две секции в община Левски са закрити. Те са COVID секция подвижна и една стационарна в болницата. Иначе засилено полицейско присъствие в село Буковлък имаше и вчера в деня за размисъл, както и днес. И през цялата седмица, казват местните хора тук. Забелязахме и коли на жандармерията, но за сега обстановката тук е спокойна и ние оставаме да следим какво ще се случи до края на изборния ден. Зори, благодаря и на теб. Да ви кажа, че всеки момент очакваме да гласува съпредседателят на Продължаваме промяната Кирил Петков. А още новини ще откриете на сайта ни bntnews.bg, както и на мобилното ни приложение. Вижте сега прогнозата за времето с Павлета Терзийска.